Сашо, чуй ми opening hand. Tunnel Rock, Lightning Bolt, Flame Tongue. Няма ли гъвам нищо, това е толкова добра ръка. Не мога. О, мога. Си майката, как ще ме чизне по този тъп начин, бе? Скапа на Алекстраза, човек. Защото той ми беше писал с нощи. Ясно. Да, от Магдалена. Аз викам имейт, сега го виждам и той... Окей, са брат, Йоу Фортен ти влезете, ясно. Така да бъде. Магдалена ли? Ти не строиш Магдалена. Махни ги. О, мага! Капан... Кой играл Зулок, бе, човек, бе? Защо някой би играл Зулок? Обясни ми го. Fuck off, Maelstrom Portal. Ето, Maelstrom... Сашо, Maelstrom Portal ми даде Dust Devil. Сашо, знаеш какво прави Dust Devil плюс Flame Tongue Totem? Шреква. Това прави. О, мага, той тъпна! Нямаш Mortal Call, fuck! Сашо, той използва Soulfire, който му да изкарат на Knife Juggler, за да убие един Dust Devil. О, бе. Това ще толкова вели. Толкова много вели, не мога. Какво ти информило? Виж какво не видях нито на миналата игра. Аз стигнахме по чиро фатик. Сега ще му убия Dark Peddler и явно не. Воу, леко бе, брат. Окей, така е окей. Добър плей, добър мим. Окей, доволен съм. О, Тотем Голем, мерси. Dead or alive. What? I see everything. Мага, Дефендера Фаргас ли бе? А не, какъв има отговор на Дефендера Фаргас? Hero Power. Totem Golem. Да. О, но. Чакай, той играе с злата стая, защо изобщо се притеснявам? Ние ме гангва спукали ми за него. Да. Добре, кажи какво... Не! Фак! Също забравих да си игра Thing from Below. Има го за 0 мана и забравих да го играя. О, фак. Фак, Сашо! Ох! Фак, ще да ми ги пази точно ние ход за Рамос и сега толкова ще играят Thunderbolt Valiant и да го убие. Фак! Ох, Сашо, прецаках се. Добре, както искаш. Че е супер много се досъл в момента. Фак! Защото... Окей, той убива безполезният тотем. Аз нямам проблем с това. О, мога. Да. Окей.
Това е зле, ама нямам това. Това също е зле. Фък! Lightning Storm! Окей, момче. Чакай, Сашо! Тихо. Спел да ми четем. Не бе спел да ми четем. Окей, няма значение. Аз призовах два Think from Below за Муламана в един ход. Сега. Job's done. Йоу, 420 Blazed. Да, беше доста готино. О, но, Knife Juggler. И Concealment. И Flame Imp. Абе, аз това Flame Imp го бия, бе. Ето, за това, Сашо, винаги трябва да играеш Bloodlust. Ох, поскубах се. What to do? What to do? 4 по 3, 12 лоплейт. Той се нас предаде. Да. Също размазваме Freeze Mage по възможно най-тъпия начин. Чакай, Вена. East of Wintervale. Ало? Happy Feast of Wintervale.